Днес ще ви разкажем за една приказна история Хензел и Гретел. Една приказка за смелост и надежда. Имало едно време в един голям лес, близо до една бедна колиба, живеели дървар, неговата жена и двете му деца. Момчето се казвало Хензел, а момичето Гретел. Животът им бил труден, а гладът често ги спохождал. Една нощ, докато лежали будни в леглата си, чули мащехата да говори на баща им: „Нямаме достатъчно храна за всички. Трябва да заведем децата дълбоко в гората и да ги оставим там. Нямаме друг избор.“ Бащата бил съкрушен, но мащехата настоявала. Хензел и Гретел чули всичко. Хензел, умен и смел, излязъл тихо от къщата и напълнил джобовете си с малки бели камъчета. На следващата сутрин цялото семейство тръгнало към гората. Хензел тайно пускал камъчетата по пътя. Мащехата си мисляла, че децата са уморени и ги оставила да си починат до голям огън. „Останете тук, деца“, казала тя, „ние ще отидем да съберем дърва и ще се върнем да ви вземем.“ Но те не се върнали. Хензел и Гретел останали сами в гората. Когато луната изгряла, Хензел успокоил сестра си. „Не се страхувай, Гретел, ще намерим пътя обратно.“ Благодарение на белите камъчета, които Хензел пуснал, те успели да намерят пътя обратно към дома. Баща им се зарадвал да ги види, но мащехата била ядосана. Скоро след това отново настъпил глад. Мащехата отново настояла да заведат децата в гората, този път още по-дълбоко. Хензел не успял да събере камъчета, защото вратата била заключена. Този път Хензел пускал трохи хляб по пътя, но горските птици ги изяли. Сега те били наистина изгубени. След дълго скитане, Хензел и Гретел стигнали до една малка къщичка, направена от хляб, покрита с сладкиши и прозорци от захар. Те били толкова гладни, че започнали да ядат от нея. „Кой гризе моята къщичка?“ извикал глас отвътре. Децата отговорили: „Само вятърът, вятърът небесен.“ Вратата се отворила и отвътре излязла стара жена. Тя била много мила и ги поканила да влязат. Нахранила ги с вкусна храна и им дала меки легла. Но старата жена била вещица. Тя примамила децата в къщата си, за да ги угои и изяде. На сутринта тя заключила Хензел в клетка и накарала Гретел да готви вкусни ястия за него. Всеки ден вещицата карала Гретел да проверява дали Хензел е надебелял. Но Хензел винаги подавал тънка костичка през решетките. Вещицата с лошо зрение си мислела, че Хензел е все още слаб. Един ден вещицата се ядосала и решила да изяде Хензел, независимо дали е дебел или не. Тя казала на Гретел да запали фурната. Вещицата казала на Гретел да се наведе и да погледне във фурната, за да види дали е достатъчно гореща. Но Гретел, подозирайки нещо лошо, се престорила, че не разбира. „Не знам как да го направя“, казала Гретел. Вещицата се ядосала и казала: „Глупаво момиче, аз ще ти покажа“, и се навела да погледне във фурната. Гретел я бутнала вътре и бързо затворила вратата. Вещицата изгоряла във фурната. Гретел освободила Хензел от клетката. В къщата на вещицата Хензел и Гретел намерили сандък, пълен с скъпоценни камъни и перли. Те напълнили джобовете си и тръгнали да търсят пътя към дома. След дълго скитане, те стигнали до голяма река. Хензел и Гретел не знаели как да я преминат. Тогава видели бяла патица. Патицата ги пренесла един по един през реката. Най-накрая те видели познатата си къща. Баща им бил много щастлив да ги види. Мащехата била починала. От този ден нататък те живеели щастливо и богато, благодарение на скъпоценните камъни, които намерили в къщата на вещицата. Хензел и Гретел никога не забравили какво са преживели. Те се научили да бъдат смели, да се грижат един за друг и да не се доверяват на непознати. И така, приказката за Хензел и Гретел ни учи, че дори в най-трудните моменти смелостта и надеждата могат да ни помогнат да намерим пътя към щастието.